позиция. Центриране към наказателното поле на Септември. Този път, струва ми се, няма какво да отмени това попадение. Сантяго Годой открива резултата и отбелязва първия гол за Берое през сезон 2024-25. 6 минути след подновяването на играта, 6 минути след старта на второто по време, старозагорци най-сетне успяха да превземат крепостта на Септември и вратата на Димитър Шейтанов. Сантяго Годой пък на свой ред се завръща в българския футбол. Центрира в наказателното поле. Говея в крайна сметка с подаване. Удар на Хуан Пинеда, 1-0. Берое повежда в 20-та минута. Хуан Карлос Пинеда с основна роля първо за спечелването на корнера, след това и за отбелязването на откриващия гол в двубоя. Първия момент, в който достигнаха до близо до вратата на Федерико Бариос, всичко бе използвано по най-добрия начин от гледна точка на гостите. Непокрит Хуан Карлос Пинеда на границата по-скоро на вратарското поле. За двамата аржентинци в хода на миналия сезон. Сега обаче по-скоро започва този като резерви. Какъв гол! Великолепно изпълнение. Ойер Сареги вкарва със сигурност един от кандидатите за гол на сезона, въпреки че говорим за едва началото на кампанията. От нищото Берое 2 минути преди края на двубоя има аванс в резултата. Какъв снаряд от Ойер Сареги! Пое топката на гърди и изпрати безмилостен удар в далечния ъгъл на Федерико Бариос. Единствено с поглед стража на Врачани опита да бутне топката с още 2-3 см в дясно. Нямаше обаче как това нещо да се случи. А Ойер Сареги в третия си двубой в българския футбол бележи, за съм до край убеден, гола на живота. Леандро Годой, сега Хуан Пинеда. Покаже ли скорост Хуан Пинеда? Успя да се справи с Лука Сантана. Вятислав Велев всъщност Наско срещу него. Справи си с него вече в наказателното поле. Подаване към Винисиус Белоти. Леандро Годой 1-0 в полза на Берое. 61-а минута. Кошмара отново бележи, както го направи в първия кръг срещу Септември. Аржентинецът отново се разписва като гост. А с основен принос за това попадение Хуан Пинеда. Фантастичен пробив на доминиканецът от дясно. Трима футболисти в синьо не успяха да го спрат. Ето още веднъж на повторение. Справи се с тримата играчи на Крумовград. След това добри думи заслужава и Винисиус Белоти, който от трудна позиция успя да свали топката към Леандро Годой. Удар на Сантяго Годой. Берое намалява. 66-та минута. Символичните гости, които... Оттам да търси Кристиан Нилич. А сега много груба грешка в отбраната на Спартак. Възможност за Берое. Изстрел 1-0. В 26-та минута Берое успява да се възползва по най-добрия начин от голямата неточност в защитата на Спартак Варна. И по този начин Енцо Еспиноса да открие резултата в полза на старозагорци. От нищото като че ли дойде това попадение за Берое. И колебанията в защитата на Спартак. И Ферер.
Много бързо отново обаче успяха да си върнат притежанието на топката. Нова възможност за Берое. Ферер, възможност за Берое. 2-0. В 40-та минута мълниеносна контратака прави така, че Ангел Грънчов със сигурност да не е доволен от поведението на своите съотборници, а публиката на стадион Стара Загора да аплодира своя любим тим. Александър Цветков бе футболиста, който бе грешника в тази ситуация, но Исмаел Ферер нямаше нищо против това да се случи. Пакунате. Отново грешка за Спартак. Сантяго Годой сам срещу Никола Винов. Изстрел 3-0 за Берое. В 78-та минута точка на спора. И кошмара на Спартак Варна се казва Сантяго Годой. Кошмарен двубой за соколите и прекрасен сън, с който стартира Хосо Урибе начело на Берое. От двата отбора да отбележи попадение, което да бъде с цената на 3 точки. Удар на Леандро Годой! 1-0 за домакините! Стадион Берое избухва в добавеното време на този двубой. Ето, че Берое, отборът, който успя да създаде по-чистите ситуации в хода на целия двубой. Отборът, който беше цялостно по-близо до попадението. Сетка към Хуан Карлос Пинеда. Удар на Хуан Карлос Пинеда и резултатът е открит в 61-та минута. Сякаш доминиканецът изненада с това изпълнение Анатолий Господинов, който допусна топката да мине зад неговия гръб и да се оплете в мрежата му. Така, 1-0 в полза на Берое в 61-та минута. Още веднъж това повторение показва колко свободно пространство имаше пред Хуан Карлос Пинеда. Получи топката зад гърба на Лачезар Котев. Точно между линията на полузащитниците и централните бранители. Хуан Карлос Пинеда, без много да му мисли, отправи удар. Този път атака отясно. Има Икон със задача да се справя с набезите на Исмаел Ферер. Ферер гаси топката за центриране. Подаване към Хуан Капинеда. 1-0 за Берое. Флагът остава ниско долу. А Берое излиза напред. Добрият период в играта на Зарали е ознаменуван с попадение за радост на гостуващата гидка от Стара Загора. На няколко пъти футболистите на Хосо Уриба успяха да превъртят топката достатъчно бързо, да намерят свободните пространства, дори да навлязат в наказателното поле на Левски. А Хуан Капинеда с гол номер 3 през кампанията ознаменува добрата игра на Берое. С бразилеца Келен Вандеркап. Искаше да направи финт с тяло Марин Петков. Нещо, което беше предугадено и сега Сантяго Годой. Излиза очи в очи с Матей Маркович. Стреля Сантяго Годой. 2-0 за Берое, но флагът е високо вдигнат. Това няма да бъде втори гол за Зарали и 6-то попадение в сметката на Сантяго Годой. И в същия момент да бъде стабилен в защита. Тънък момент, който сега оставяме в ръцете на ВАР арбитрите. Беше ли в чиста и редовна позиция Сантяго Годой или сантиметри ще разделят Берое от второ попадение? Може би... Това е гол за Берое. Няма засада на Сантяго Годой. Фенове и футболисти на Левски сякаш са попарани. Берое пък с огромна крачка към трите точки.
късо. Ето го вече центрирането, удар към вратата и това е 1-0 за Берое. Успя Лучано Складроне да прати топката във вратата на Алекс Божев. Със сигурност заучено положение рано. Берое успява да поведе в резултата с много... Пано веднага притиснат от Франко Рамос. Той успя да му отнеме, а сега топката е в краката на Леандро Годой. Това е опасно. Леандро Годой сам срещу вратата. И това е 1-0 в полза на Берое. 7-ма минута. Леандро Годой продължава да бележи с екипа на Берое. Първото положение, което се откри пред централният нападател, аржентинския голаджия на Берое. Това за него е 7-мо попадение в FBet лига. Още веднъж хубав удар, който превзе доста терен. Направи нещо интересно пред вратата на Берое. Сега действията вече са от другата врата. 2-0 в полза на Берое става резултата в този момент. Голмайстор с номер 21, Алберто Салидо. Ето как. След като септември имаше добра възможност, тя бе пропиляна. Домакините не приключват интригата в тази среща. Получи подаване зад гърба на отбраната и въпреки, че тук Мартин Христов възстанови своята позиция, той не успя да спре ударът на Салидо. Този ъгов удар. Подаване в наказателното поле. Там удари и резултатът е изравнен. Берое се връща в двубоя. Голмайстор. Хуан Пабло Соломони. Или по-скоро Складроне отбеляза. Лучано Складроне Голмайстор. Ето как бе оставен непокрит в наказателното поле. И бранителят на Берое успява да изравни резултата в 60. Момент на концентрация от Леандро Годой. Изстрел на аржентинския централен нападател и 1-0 в полза на Берое. В годна форма се намира Леандро Годой. Изключително добро Годой. Има пространство, от което да прати топката в мрежата на Сатурнин Алакбе за втори път от началото на двубоя. И в добавеното време на първата част, предостатъчно време да поеме топката в наказателното поле, да се я нагласи на по-силния му десен. Който, както вече стана дума, беше отбелязан от Клаудио Кишеро. Удар с глава на Леандро Годой. И втория хет-трик от началото на сезона в FBet лига вече е факт. След като преди 10 дни великолепно центриране от Фелипе Чакартеги. На Алберто Салидо. Отново. След изстрел извън рамките на наказателното поле. А в 74-та минута именно футболиста с номер 21 успява да се разпише. Тъй като започнаха да скандират още и още. Франко Рамос успя да спечели въздушното. Нарушение от Даниел Генов. Играта беше бързо подновена. Леандро Годой с четвъртия си гол. Броени минути след като се появил в игра, Исмаел Ферер се отчита с асистенция. Никой не желае от черно-бялата част на Локомотива да допуска подобни грешки. А Леандро Годой да открие резултата в 6-та минута след изключителна грешка в отбраната на смърфовете. По най-добрия начин се възползваха старозагорци и още при да са изтекли 6.
Берое успява да отбележи попадение. Тук Мартин Паскалев с изключителна неточност. Топката се отклони в Ефе Али, струва ми се. Попадна на пътя на Салидо, който не успя. Атака за Хуанка Пинеда не се променя по никакъв начин и той продължава да бъде един от най-опасните футболисти на Берое. Ефе Али срещу Хуанка Пинеда. Вече в наказателното поле. Възможност за Берое. Леандро Годой успява да се справи първоначално Мартин Луков. Алберто Салидо да се реваншира за пропуските, които направи по-рано през срещата и да направи аванса на Берое от 2 попадения в 65-та минута и по този начин старозагорци да са много близо до 3 точки. Страхотният пробив на Хуанка Пинеда без проблеми успява да се освободи от съпротивата на Ефе Али. Леандро Годой с слаб изстрел. Филис, турнира Сезам Купа на България. След драматично равенство 3-3 в редовното време и продълженията, Берое се наложи на второ. Стана 14-тия тим, представител на елита, който продължава в следващата фаза на турнира и ще се изправи срещу Локомотив Пловдив в Стара. Гол за отборът на Берое. Гол за отборът на Берое. Гол за отборът на Берое. И гол за Хименес. Гол за Берое. Справят се домакините. Още един извеждащ пас към Салидо. Той решава да стреля. Топката попада във вратата. Берое повежда в резултата в края на 22-та минута. С доза късмет, с не толкова добра намеса от страна на Мартин Луков и попадение в близкия ъгъл на вратаря на Локомотив Пловдив. 1-0 за Берое, а силната серия на този човек. Отборът на Берое, двукратен носител на трофея от надпреварата. Локомотив Пловдив със също трофея от турнира. Хуанка Пинеда обаче в 57-та минута прави резултата 2-0. А Берое прави много голяма крачка към продължаване напред към четвъртфиналите. Силните минути на старозагорци във второто полувреме завършват с попадение. А Хуанка Пинеда успяха да се...